Моля колегите да покажат една снимка. И като видим тази снимка, ще дадем думата и на шефа на пътна полиция Пазарджи, главен инспектор Тодор Тодоров. Действието се развива на автомагистрала Тракия. Събота, около 13.40. Дали е това снимката? Вижте скоростта. 247 км/ч. Ето BMW. Това е автомобила, който е засечен тези дни на автомагистрала Тракия. BMW модел, черничко, 247 км/ч. И какво се оказва? Въобще не подозирах, че жена. Май, че била жена. Така ли е? Инспектор Тодоров, здравейте. Да показваме пак снимката, защото сме впечатлени как не е литнал този автомобил, защото е направо като за излитане. Тази скорост, какво ще случи с шофьора? Установен ли е той? Защото е имало и още един. Добро утро. Добро утро на вас и вашите зрители. По регистрация автомобила е собственост на дама от град Пловдив, но мисля, че не е коректно да съобщавам имената и просто причина, че от снимката се вижда, че летящото BMW не се кара от жена, се управлява от мъж. А, вижда ли се? Тоест, тя е дала колата, някой друг управлява автомобила. Да, а кой? Установихте ли? Това установява ли се лесно? Това е друга снимка с друг автомобил. Това се установява в последствията, като бъде връчен електронния фиш, съответно собственикът по закон има право да попълни декларация, в която да посочи, че в посочения момент на извършване нарушението автомобила не е каран от него, а от лице, на което предварително постъпил, и едва тогава ще имаме възможност да установим точно кой е водача с летящото BMW. След това две снимки показахме, защото в същия ден имате засечено не само това BMW на името на жената, а и друга кола. Тук пък моторист. Моторист с 237 км/ч. Значи моторист е от 17 септември, ако не наложи паметта. Ага. Там скоростта е 243 км/ч. А, да. И наглобен ли е този човек, щом цял месец по-късно вече си говорим по темата, даже два? За моториста ли говорим? Да. Значи моториста просто, съжаление, няма как да го установим, тъй като много добре знаете, че номерата на мотоциклетите са отзад и камерата няма как да ги заснеме. А, че това какво означава? Че мотористите са малко привилегировани. За мен това е новина, че няма как да бъде санкциониран и засечен моторист. Може човек да бяга от местопрестъпление, от поръчково убийство и по този нелеп повод, че номера е отзад, да... Да не се разбере никога кой управлява. Това навсякъде важи. Правствено, съжаление, е така. Как е? В Европа така ли е с мотористите? По същия начин. Навсякъде. Не съм запознат с практиката в Европа. Така е, така са оборудвани моторите. А онзи ден ми се случи, инспектор Тодоров, кажете ми, онзи ден ми се случи да прелети на централен булевард в София, да прелети от дясната ми страна моторист с такава скорост, че аз ще изпусна вулана от шок. Никой няма да разбере кой е така. И този човек дано да не е причинил нещо със скоростта. Даже си позволяваше да кара и на задна гума между колите с висока скорост. Да, наистина мотористите са голям проблем по пътищата. Още повече те правят една хитрост, поставят номерата си така, че да не могат да бъдат виждани. Да, знаем тази хитрост, особено като участват в гонки. Знаем, че го правят. А какво ще случи, наказахме с колко ще е глобата и отнема ли се книжка, ако не защо, при 247 км/ч? Какво ще стане? 247 км/ч, глобата на водача ще бъде 800 лева. След последните промени в закона не се отнема точка и книжката, просто се плаща паричната глоба, която, както виждате, съвсем не е малко 800 лева. А ако има много, много доходи пари в банки, няма да има проблем да се ги плаща 2-3 пъти в годишно? Да, това е така, наистина. А другия водач? Джип показахме един с 237 км/ч. Предполагам, че и той ще бъде издиран и глобен. Да, всички водачи, които са нарушили, ще бъдат издирани. Там колко е глобата? За другия колко е глобата? Тази 800 казахте едната. Това е мотор. Не, за тази 237 ще бъде 700 лева. Да. 700 лева. Да. Финал на нашия разговор и един такъв въпрос. Плащат ли си ги глобите тези хора, които карат с превишена скорост? Каква е практиката? Практиката показва, че хората си плащат глобите. Има и такива, които си естествено жалват издадените електронни фишове, което е право на всеки български гражданин. Но мисля, че събираемостта на глобите от електронни фишове е добра. Добре, благодаря ви за това включване. Лека работа ви желаем, главен инспектор Тодор Тодоров, началник на пътна полиция.